Не знам по какъв начин да ти го кажа, защото... Оги. Целунах се 2 пъти с Сани. Настя Вълкова търси. Да, приличам ли на Настя Вълкова? Филип, мне страшно. И очень страшно за себя. Я не могу. Оказва се, че Настя е свързана с някакъв руски мафиот. Вземи Джулия поне. Ти оставаш тук. Ма как седа тук с тебе, бе? Нещо взе да се увличам по вода. Водят към те. О, добро утро. Що не спиш, бе? Много рано ставаш. Що не спали? Може би, защото руската мафия се опитва да убие човека, който обичам. Заради един селски бек, който го забърка в цялата тая история. Ай, първо да изпия едно кафе, после се чавкам. Искаш? И из нещо да вземем да измислим малко по-трезво. Какво искаш? Аз мисля много трезво. И цяла нощ мислех трезво. Та на сутринта продължавах да го мисля това нещо. Значи довличаше оная руска парантия. Просто отива и се предава там, къде трябва да се предава на мъжа й, в Русия, зад Русия, къде ти иска там да ходи. Да ходи да се оправя с ония мафиот или какъвто и да е там. И просто приключваме историята. Ето това ще се случи. Защото тя щом не може да си оправи живота, мен това не ме интересува. Идва и разваля моя. Историята? Ти схващаш това момиче, най-вероятно ще убият после вече. А ти така, като ме гледаш и както ти казах колко часове съм го мисля, мисли, че ми пука изобщо за тая. Въобще не ме интересува да се оправя там, както може. Като не се оправила там с ония, какво идва тук да разваля другите животи. Въобще не ме интересува. Или го правиш... А те какво те интересува изобщо? Ти за нейния живот се размислил. Или те интересува? А чакай, извинявай, пропускам нещо. Теб те интересува. Моля ти се, чуеш с твоите глупости. Какво ме интересува нейния живот? Ти да видиш, то не било само секс. Имало и love story. Филип да има чувства. Това вече ме изненада. Този човек някак си е влязал с неговите хора в България. Някак си е разбрал къде живее Настя. Някак си е разбрал къде живее и къде работи Марио. И ти ще отидеш в полицията, примерно. И какво правим там? Те ще разберат, че ти си навързана по цялата работа. По цялата тази схема. И ти ще им обясниш и той ще изслуша и ще повярва. И ще каже, няма проблем, моето момиче. Ти, Марио, за този човек, Марио му пляска по допенцата хубавата женичка и точка по въпроса. Това е дърт, убиец, мафиот. За него няма друг случай. Той идва и се взема жената и се заминава. Ако някой му пречи... Остави малко банани на мене, де. Ти ли го каза, бе? Селото сладко изяда и ми говори за бананите. Айде стига пък вие. Какво ние? Гледай, 4 палчинки изяда. Добро да Как хубаво мирише? Палчинки ли Лорчето ги направи. Да. Лорчето ги направи и искам да ти кажа, че тя направо е... Аз не знам какво не може. Направо е прелесна, разбираш? Не съм идеална. Специално правих. Аз съм на работа. Къде тръгна ти, бе? И за какво си ги направил тези палчинки? И знаеш ги. Направо не мога да повярвам какво ми става. Не мога да гледам Дани и Лора как се гушкат. Направо мина ми апетита и всичко. Как си, братле? Не съм мигнал цяла нощ. Познато дивана не е удобен. Що си мислиш, че дивана ме повлява? Се ти излизала ли от стаята? Не. Оги направи супер голям гаф, но в крайна сметка сам си призна.
Според мен имат големи шансове да се оправят. Добро утро. Да. Мерси, мама. Хъпни малко. Ставам сутринта да напада закуска. Аз нямам особено апетит. Добре, хъпни поне малко, моля те. Като казвам, че нямам апетит, от дума не разбираш ли? Добре, искам да си поговорим. Знам, че вечерта беше афектирана и не ти беше до разговори. Просто моля те, изслушай ме. Това, което стана, дори не знам как и защо се получи. Не съм искал. Няма какво да стане повече. Няма как да позволя. Какво значи с нощи беше афектирана? Ти, какво си мислиш, че мен за една вечер ще ми мине или че изобщо ще ми мине цялото това нещо, Сани? Добре, няма да се повтори Ма нищо нямаме подобно. какво да си кажем повече, бе, Огняне. Няма да ти имам доверие повече, не ти вярвам, няма и да ти вярвам, това е. Не мислех, че като Цвети станеше и е минало, обаче смятах, че като е преспала една нощ, ще може да поговорим поне като хората. А си ми е тая дали се целували. Целувайте се и занапред, ако искаш. Цялата работа е там, че ти ме изкарваш психопатка, че си втълпявам глупости, че съм тревнувала безпричинно. Накрая, какво излиза? Вие трябва да сте си заедно. Ние четиримата сме си едно цяло. И само да ти кажа, че си има поверие, ако се разделят комовете и младожениците ще се разделят след време. Супер, не ме интересува. Човек едно кафе даже не мога да пия. Ама какво сме събрали и тримата? Особено Симона. Какво ми говори и ми обяснява? Да си гледа сен там и да не ми се меши. Здрасти. Сами, здрасти. Готова ли си? Почти съм готова, да. Мога да тръгваме само нещо, бро. Само може ли за малко? Искам, имам изненада за теб. Добре. Ости чантата. Затвори с очите. Виж. Какво е това? Билети за Комик-кона в Щатите? Да. Не се шегуваш, нали? Не, отиваме. Ти добре ли си? Не мога да се вярвам с Спокойно. Майко мила, леле, как ти хрумна изобщо? Ти знаеш колко са скъпи, но защо си го направил? Ще знам, че ние мечтаем на двамата. Леле, много ти благодаря. Значи сам не трябва баща ми да разбира за сега обаче. Как не трябва да разбира? Пак ще се ядоса, ще му кажа. Наистина ще му кажа, но по-нататък, за да не ми опия толкова. Не, кажи му, в смисъл, по-добре да знае, няма как да не знае. Представям си баща ми как ще започне да мрънка, като разбере, че искам да ходя в Щатите. По-добре си спеста конското за сега. Казвате, че ще има сериозен интерес към този проект, но нека той да ти обясни повече за какво става въпрос. Да, жена ми е голяма фенка на вашия проект. Да. И фактически нейна беше основна идеята да рекламираме наши продукти. Какви са вашите продукти? Предстои Много се извинявам, забравих да си изключа звука. Да. Предстои да пуснем на пазара нова серия продукти на билкова основа. Ние имаме верига магазини за парфюмерия и козметика. Да. И мисля, че това ще е доста добър начин на реклама. Тези дни въобще не съм на себе си. Не съм в част нито за реклами, нито за преговори, нито за разговори, за нищо. Мен продължават да ме търсят и ще излезна само за секунда да поговоря по телефона. Марио се опитва да се свърже с мен от някакъв непознат номер. Марио, къде си? Как си? Не мога да ти кажа къде съм. Искам да ми кажеш ти как си и всичко наред е там пред теб. Да, всичко е наред, но много се притеснявам. Къде изчезна? Какви са тия номера? Къде си? Виж, слушай ме наистина. Просто за момента не мога да ти кажа къде съм. Искам да ме чакаш още 2-3 дена и да измислят как ще просто трябва какво ще правя. Добре, какво ще мислиш в тази ситуация? Ти да не си някакъв извънземен. Дай ще отидем в полицията, ще обясним какво точно се случва. Ти осъзнаеш какви хората търсят. Полицията е абсурд. Най-вероятно даже ще работят с тях, обидят си, няма как да ходим там. Добре, това само го предполагаш. А какво ще правиш? Ще се криеш като мишка. Много съм притеснена, страшно много се страхувам. Просто нещата са толкова сериозни, че не може да седим и да си играем на котка и мишка. Затварям ти, чуя. Ама не сме се разбрали, Марио. Не мога да говоря повече, затварям ти. Разбрахте се, няма да ходиш нито при Сашо, нито ходиш в полицията. Айде.
Ама кажи ми наистина с какво да правя през това време? Марио... Моля те, обещай ми, ти само да плачеш, нали, заради мен. Няма. Сега ще си играеме в колата, ще се гушкаме. Айде, мила, ти само се успокой. Всичко ще нарекне, ще звъннеме, като пристигнем и ще се обадя. Не се притеснявай. Ето сега долу в колата, знаеш какво има? Твоите любими играчки. Да, мила. Аз ще дойда. Ще дойде, мама. Ще дойде. Айде, миличка. Чао, чао. Рано сутринта майката ни пристигна да вземе малкия към Смолян и от тогава просто е някакъв ужас. Той не спира да плаче. Аз нямам дете, но мога да си представя какъв ужас изпитва Ани в момента. Ей, мила моя. Моля те. Мога да си представя колко ти е болно в момента, обаче значи много... Това е много хубаво за него. Това е по-добрият вариант. За какво да стои в тая София? Тая лудница там е на чист въздух, на двор, навънка, на широко бавно ще се грижи за него. Майка ти е прекрасен човек. Благодаря ти. Знам, че е така. Просто ми е много тъжно. Много свикнах с него и... Извинявай, просто няма за какво да ми се извиняваш. Това напълно нормално е. То си твое детенце, обаче... Наистина, да, там имаме голяма градина, къща. Със сигурност е 3 пъти по-добре, отколкото да е тук поне за този момент. Още е малък и е друго да расте там. Аз го знам, това е просто аз там няма какво да правя. Нямам развитие. И много добре знаеш защо съм така. Така е, знам. И къде да го взема тук в тази сала, нали? Няма как да стане за този момент. Просто ми дойде в повече да го гледам как си тръгва и не се издържах. Напълно нормално. И е по-добре да си излезеш емоциите, защото наистина е ужасно. Но се надявам, че този период ще мине по-бързо и ще дойде момент, в който може би ще бъде вече по-добре да е при теб. Надявам се решенията, които вземам в момента да се окажат правилни, иначе няма никога да си го простя.